Понякога думите не стигат, а душата търси път към себе си. Кога за последно поспря, за да се свържеш наистина със себе си? За да чуеш гласът на душата и да осветиш онова, което остава в сянка. Здравей! Каня те на едно творческо пътуване, в търсене на смисъл, с уникалния подход на арт-логотерапията, която среща изкуството с ориентираната към смисъл психотерапия на Виктор Франкъл логотерапия. Преживяване, в което в тишината душата ражда нови посоки, отвъд думите, отвъд болката. На 31 май и 1 юни в цветно, креативно пространство ще творим. Ще преживяваме, ще споделяме, ще трансформираме. Чрез рисуване и моделиране с глина ще можеш да разкажеш своята история, без думи, с образи и цветове. Ще хармонизираш вътрешните си емоционални състояния. Ще можеш да видиш онова, което е скрито, неясно. Ще можеш да разбереш посланието на душата. И ще преоткриеш смисъл. Това не е творческо ателие. Това е дълбоко вътрешно преживяване, в което можеш да преосмислиш важните неща в живота си. Готова ли си за това пътуване? Аз съм Магдалина Алтаванска, арт-терапевт, психолог и психотерапевт по логотерапия и екзистенц-анализ. Групата е малка, бутиков формат. Местата са ограничени. Можеш да се възползваш от отстъпка за ранно записване до 20 май. Очаквам те!